Ботев. От 2 години работя в Институт по механика в областта на мехатронните системи, секция мехатронни системи. За проекта научих от мой колега, с който работя. Лекцията, която чух, или курса от лекции, който ми направи впечатление и ще ме помогне така в отношението си, в работата с хора и в бизнес среда. Това бяха лекции, свързани с мениджмънт, човешки ресурси. Другото, което така ще ме помогне за моята кариера, е, че ме предстои един стаж в фирма за роботи. Този стаж мисля, че ще бъде от голяма полза за мен, понеже ще мога моите натрупани теоретични знания да ги приложа към практиката и така да бъда полезен както на себе си, така и на фирмата. Оттам пък очаквам да получа повече практични знания, умения и тази комбинация най-много ми харесва между наука и производство.